Не знам. Защото не разбираш половината от думите, нали? Окей, на тогава напиши Супер Гъс. Напиши го готино. Хайде, напиши го, ще ти хареса. Ако ме чуваш, аз съм го пуснал. Окей. Ти ще го пусни. Да, цъкни него. Супер гъс не слуша диска, супер гъс си не кришка, супер гъс лайна в класа, моя мъм да втаса. Супер гъс е локомотив, дере от високо и без мотив. Супер гъс лайна за жанди, пионка с гаши и незрачни тиранти. Супер гъс е такова ребна и ричко, роди се неделя от лайното на криво. Живота с предишен беше с шумка, с витен луком, разтегли като плюшка. И пръсна се с парфюма си, марка честов соус. И сложи гащите за стирати и глава на лоз. И каза тати Криско, заминавам по света широк, че има нужда от миризмата ми на патриоти. Започна търговията с касетките на древно, защото в тия времена тогава беше модерно. Дискове компактни плъгаше в путките развратня. Тя се кефеха на ритми като манеца на шатри. Излезе Супер Гъс, телевизора на свако. Ту е много яко, нищо, че е прясно лако. Си помисли продуцента и му сложи вратовръзка. И Супер Гъс кафяво почна да ги пръска. Дискотеките навсякъде, ланари, торо влакове се сипеха в ушенца. Пак малките момченца викат: моли да чуя на яка симфония, че боли ме шнура за той оне и оне. А Супер Гъс зачена връзка с една изчервена от срам превръзка. И стане комбинация гащи и дупа. Направо ще избухне той лъч през зупа. Зато маната и кераном са джедайската партия. За Супер Гъс осрано в туалета на тахартия. Бързаме да триеме, до пенцата ви мине. Лака не горките от прътните на звездите. Супер Гъс не слуша диска, Супер Гъс е си на кришка. Супер Гъс лайно в класа, моя молитва и не мой да втаса. Супер Гъс е локомотив, сере от високо и без мотив. Супер Гъс лайно за жанти, пионка къси гащи и незрачни тиранти. Обичам работните дни, лято на село, концертите са благотворени. Учените от Българска академия на науките, въпреки безпаричието, раздорите и клюките, седнаха да помислите да открият са на път, което българи на толкова стъп. Оказва се, че дългия преход към демокрация създал за развитие благоприятна ситуация на организъм до сега неизвестен на биолозите, но вие мозъците не трябва да се тормозите. Научният термин за този научен казус е глобална сектирна странност американска, свойството му са зрители. После тайничко нощта да чука жените ви. Известен е под много имена. Графа, шкафа, зависи какво е на мода сега. Той мисли, свършва бързо, действа с хъст. Антрополозите го назовават Супер Гъс. В практиката се е подвизавал в реклами. Предимно на Макдоналдс вериги за бързо хранене. Докато пее той брои до 25. И да харесвате това не е просто пубертет. Супер Гъс е особено вреден за здравето. Отврах до Супер Гъс, нощи отиде се на дето. Слушали го цяла вечер, двете с Миша и толкова сме го затъпели, че са правили как се диша. Сега ще направя няколко поздрава лично към вашите личности на адвоката Морозова. Две точки до тая вертикална държава в Гъс. Супер Гъс има ли място за това? Що? Супер Гъс не слуша диска, Супер Гъс е син на кришка. Ти какво искаш, опер? Моя молитва и не мой да втаса. Супер Гъс е локомотив. Ти какво искаш, бе, опера ли? И без мотив. Супер Гъс лайно с жанти, пионка къси гащи и невзрачни тиранти. Помня от тебе.
Пълна, тази глупост е пълна от тебе. Чао!